Благодарим. Сега каня Семрая Куп, заместник-председател на гражданско сдружение ЕВЕР, която ще прочете поздравителен адрес от името на госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на град София. Заповядайте. Здравейте на всички! Изключително съм щастлива първо да видя тази зала пълна, да приветствам и от мое име всички участници и официални гости. Първо да изразя съжалението на Йорданка Фандъкова, кмета на град София, която имаше огромното желание да присъства лично на днешния форум, но тъй като е извън България, ще се наложи да прочета нейното приветствие. Обръщение на кмета на София госпожа Йорданка Фандъкова до конференцията за човешки права и етническа толерантност, форум на лидерите на НПО от Евразия. Уважаеми господин председател, дами и господа, участници и гости, за първи път София е домакин на форум на лидерите, членове на неправителствени организации от 36 страни на Европа и Азия. Подобни международни прояви имат значение за обмена на опит и изграждането на ползотворно сътрудничество между страните. Ролята на неправителствените организации за утвърждаването на демократичните процеси е доказала своето значение на медиатор между гражданите и властта. Развитието гражданско общество е основен белег на всяка демократична система и гарант за спазване на утвърдените от Европейския съюз човешки права. Кауза възприета от България. Затова за нас е важно да споделим добрите практики, постигнати по пътя на европейската ни интеграция. Пожелавам успех и ползотворна работа на всички участници в форума. Нека тази среща бъде началото на интеграционните процеси между Европа и Азия, а на организацията домакин, гражданско сдружение ЕВЕР, Европейска визия за етническа толерантност, да бъде мост между тях по пътя на успешния модел за гражданското общество. Кмет на Столична община Йорданка Фандъкова. Аз благодаря на Семра за поздравителен адрес от името на госпожа Фандъкова. А сега аз ще изляза да прочета поздравителния адрес от името на господин Николай Младенов, министър на външните работи в Република България. Поздравителен адрес на министъра на външните работи Николай Младенов към конференцията човешки права и етническа толерантност, 10-ти форум на лидерите на НПО от Евразия, София, парк хотел Оптушин. Уважаеми дами и господа, за мен е чест да приветствам участниците в конференцията човешки права и етническа толерантност, 10-ти форум на лидерите на НПО от Евразия, която се провежда в нашата столица. Високо оценявам определянето за защита правата на човека и утвърждаването на етническата толерантност като централна тема на настоящия форум. Надявам се, че тази актуална тема ще стимулира всички участници към провеждането на съдържателна дискусия. Защитата на правата и основните свободи на човека и спазването на общоприетите международни принципи и норми в тази област е основен приоритет на Република България от 1991 година, съдържащи се в Всеобща декларация на ООН за правата на човека. България последователно се придържа към виждането, че правата на човека са универсални, неделими, взаимозависими и взаимосвързани. Като практически израз на първостепенната важност, което България предава на въпросите, свързани с правата на човека, страната ни е ратифицирала всички основни международни инструменти на ООН в областта на правата на човека. Бих желал да отбележа, че като член на Европейския съюз, нашата страна има редица задължения в областта на правата на човека, включително защита от дискриминация и утвърждаване на етническата толерантност съгласно Лисабонския договор, чиято неразделна част е и Хартата за основни права на Европейския съюз. България също така добросъвестно изпълнява задълженията и ангажиментите си съгласно международните инструменти в областта на правата на човека и човешкото измерение в Съвета на Европа. През последните години националното ни законодателство в областта на правата на човека и защита от дискриминация претърпя значително развитие. Сред приетите през последните години закони, в които са включени принципите за равенство пред закона и недопустимостта на дискриминация, специално бих отбелязал Закона за защита от дискриминация
дискриминация, приет в Народното събрание на 16 септември 2003 година. На съдебната система на нашата страна е отредена особена значимост за обезпечаване на равенството на българските граждани пред закона и недопускането на дискриминация. Изградената през януари 2004 година институция застъпник на правата и свободите на гражданите и пазител на обществения интерес омбудсман на основание закона на омбудсмана от 2003 година представя допълнителни възможности на българските граждани за защита на техните права и утвърждаване на толерантността. По отношение на дейността на изпълнителната власт в областта на превенцията и предотвратяването на дискриминация и утвърждаването на толерантност, желая да отбележа работата на Комисията за защита от дискриминация, която бе създадена през април месец 2005 година. Защита правата на лицата, принадлежащи към етнически, религиозни или езикови общности е въпрос, засягащ непосредствено вътрешно-политическата стабилност на държавите и съществено условие за тяхното успешно социално и икономическо развитие. Въпреки международните договори и националните закони, приети за премахване на дискриминацията спрямо най-уязвимите членове на обществото, никоя страна, колкото и да напредна от демократичното си развитие, не е в състояние да твърди, че напълно се справя с това предизвикателство. Страховете на хората от другостта, от различното, не могат да бъдат преодолени само с закони, съдебни решения или административни действия. Затова е необходимо търпение, настойчивост и толерантност. Подобен подход изисква време и ресурси, но единствен надежден и водещ към траен положителен резултат. Приемането на другия, различния, показва израстване на хората в обществото. Въпреки сложното и противоречиво наследство от вековната етнополитическа история на българските земи, нашата страна сумя да изгради един специфичен български етнически модел, в основата на който е традиционно, толерантно отношение към представители на различните етноси и успешното развитие на процеса на тяхното равноправно интегриране в обществото. Гаранция за успешното функциониране на този модел е последователното прилагане от България на международните стандарти в областта на правата на човека, както и изграденото плуралистично гражданско общество, функциониращата пазарна икономика и демократичните институции, основани на върховенството на закона. Бих желала да подчертая, че правителството на Република България е решено да продължи законодателните и административни мерки за утвърждаване на принципа за равенство на гражданите пред закона, недопускане на дискриминация в каквато и да е форма и по-нататъчно укрепване на етническата толерантност. В заключение, позволете ми да ви пожелая ползотворна работа и високи резултати от предстоящите дискусии. Николай Младенов, министър на външните работи. Искам да дам думата на господин Екрем Абдулаев, който е народен представител от Република Азербайджан и също така председател на ДТГБ. Заповядайте. Değerli arkadaşlar, değerli Bulgaristan Parlamentosu'nun üyeleri, değerli misafirler, ben de ilk önce sizi selamlamak istedim ve bu toplantımızın işinin hayırlı uğurlu olması için başarılar diliyorum. Bugün çok önemlidir bizim Bulgaristan'da buluşmamız, toplaşmamız. Ona göre ki Bulgaristan tarihi bir coğrafyada, mekanda yerleşir. Bulgaristan hem eski tarihi İpek yolunun üzerindedir. Hem de bugün muasir dünyamızda, küreselleşen dünyamızda büyük enerji projelerinin esas iştirakçı devletlerinden biri de Bulgaristan'dır. Ve bu bakımdan bizim birçok ülkelerden gelen misafirleri Bulgaristan'da toplaşarak Avrasya mekanında insan hakları ve etnik tolerantlıkla bağlı fikirlerini bölüşmesi bizim için çok önem taşıyor. Bazen ben kendi kendime soruyorum, biz ne kadar daha çok insan haklarının korunması istikametinde faaliyet gösterirse dünyamızda o kadar da daha çok insan hakları olur. Lakin bugün burada bulunmamın yani o soruma cevap buluyorum ki böyle toplantılar vasıtasıyla, sivil toplum örgütleri vasıtasıyla
biz insan haklarının korunmasında ileriye gidebiliriz. Rafet röportajda kelimediğine göre Rafet ve организира концерти. Също така в Централния офис на Сдружението има постоянна музейна експозиция под наслов България, дом на етносите. Представители, моля, която тече в момента, можете да първата дигитална изложба на първо място в България. Първата дигитална изложба 2000 година. През 2000 година е била създадена. Представителите на ЕВЕЦ, освен че инициират редица културни събития, семинари, конференции, те също така участват и често са канени на международни конференции в страната и в чужбина. Например, в Турция те участват през 2009 година в град Ялова в конференцията на наслов Европейския съюз и ролята на професионалните организации в хода на интеграция в общността. Едни от най-значимите проекти с национален и международен мащаб, в които Сдружението участва, са тренингова програма за начините на работа на ЕС, политики и проектни инструменти за неправителствените организации и общинската администрация в Югозападен планов регион, проект, който е финансиран по програма ФАР и се изпълнява в периода 2007-2008 година. Следващия по-значим проект е проектът за летен лагер, българо-турски проект. Той е за разменни начала на ученици. Турски ученици идват в България и български ученици посещават Турция. Този проект се осъществява няколко години поредни. За голяма част от турската общност в страната, гражданско сдружение ЕВЕЦ се явява начина, чрез който те се опознават и сплотяват, чрез който те получават възможност за обучение и за професионална реализация. Дейността на сдружението създава условия
чрез които турците се осъзнават като модерно европейско етническо малцинство, утвърждава се етническата им идентичност и самочувствие. Инициативите най-вече насочени към изграждане на гражданското самосъзнание и възпитание в духа на европейските демократични ценности рефлектират не само върху турското малцинство, а и като цяло върху младите хора в България. Повече информация за ЕВЕД може да намерите в техния вебсайт. Следващата организация, в която ще се опитам по-набързо вече да отворя, имам време още, нали? Която е представител на ромската етническа общност в България. Това е читалище Романодром, което се намира в град Добрич, е открито 2003 година. В него се обучават около 200 ученици от ромски произход в школи по музика, танци, театър, изобразително и приложено изкуство. В читалището има постоянна малка музейна експозиция по ромска култура. Читалището е важен център за ромската култура не само на местно, но и на национално ниво. Той участва в панели за ромски занаяти, в международни ромски фестивали. Едни от най-интересните инициативи на читалището са ежегодното празнуване на един празник, който е на 14 януари, който те наричат Василица или Циганската нова година. Дори с приемането на България в Европейския съюз през 2007 година, от читалището обявиха, че за първи път в Европейския съюз по тяхна инициатива ще се празнува първата циганска нова година в Европа. На следващо място, през последните години, с подкрепата на местните власти, читалището организира на 8 април, Международния ден на ромите, организира паметно шествие в чест на жертвите от Холокоста по време на Втората световна война. Въпреки че ромите от България не са били засегнати, те правят това в чест на солидарност с другите роми. Интерес на страна от дейността на читалището е, че те наблюдават връзки с ромски партийни организации, които са от съседните им селища. Водещата романска партия, партия Роми Лор. През 2008 година представители от тази романска партия посещават Добрич. Читалището организира конкурс за мистер и мистриман. С активната си дейност мога само да обобщя, че читалището е изключително много допринася за развитието и популяризирането на културата на ромите в този регион в североизточна България и влияе за утвърждаването на етническата им идентичност, както и да се гордеят със своя произход. Общността на кримските татари, които са организирани в два града в Добрич и в Ветово, са представени чрез две неправителствени организации Асабай и Наврез. Асабай се намира в Ветово, Наврез се намира в Добрич. Асабай е основана 1991 година. Тя е по-активната организация, която привлича и която има по-голяма членска маса. Към нея има създаден фолклорен ансамбъл Суйбу, който представя танцовия фолклор на кримските татари на местни национални и международни културни мероприятия. Една от най-важните инициативи на Асабай е организирането на ежегодишния събор на кримско-татарската общност Тебреш, който е изключително важен за поддържане на единството и идентичността на общността. Ако в миналото Тебреш се провеждал като под формата на малки локални събирания, то през последните 10 години България Тебреш добива организирана форма. Всяка година през месец май на различна дата се провежда в селища, където живеят кримски татари. В тях участват самия събор включва празнична програма, на която може да се избере мис татарка, на която се рецитират кримско-татарски стихотворения, пеят се песни. Местните кримско-татарски фолклорни групи представят своя фолклор и също така
по линия на установените контакти с кримските татари от Румъния, на тепрешите редовно идват кримски татари, които са представители, най-често са представители на татарската организация от Румъния, която се казва Демократичен съюз на татарите тюрко-мюсюлмани в Румъния. Може би някои от вас знаят от нея. По линия на обществената активност на тези две организации, ние имаме едно вече осъзнаване на кримските татари като общност не само в рамките на България, но и на Румъния. И те вече все повече се чувстват като една общност. Въпреки че българо-румънската граница ги разделя, но опазването на кримско-татарски език е изключително важен и всъщност той е основното средство за комуникация, тъй като татарите в България говорят български, а татарите в Румъния говорят румънски. Кримските татари са особено активни по отношение на съхраняването и популяризирането на тяхното културно наследство. Дори днес в села могат да се намерят деца, които рецитират кримско-татарски стихотворения, химни и се чувстват много горди от това. Предният сайт на кримските татари беше по-богат. В момента този едно сайт е в процес на реконструкция, но те имаха форми, които съдържаха рецепти за кримско-татарски храни, различни видове бюреци, за облекло, за фолклор и въобще много подробна информация. Разгледахме 3 примера за граждански организации в България, представящи 3 различни етнически малцинства. По един или друг начин тяхната роля има важно значение за развитието на малцинствените общности. Разбира се, това развитие зависи от политиката на българската държава. След 1989 година не бе създадена национална институция, която да формулира и осъществява интеграционна политика спрямо етническите малцинства, а съществуващите министерства получиха правомощия да провеждат действия за интеграция в своята основна сфера и дейност. Този модел определи създаването на координиращ център, който потиква отделните министерства, подпомага ги, координира техните усилия и ги контролира в изпълнението на интеграционни политики. Второ, необходимо бе да се намери механизъм за включване на гражданските организации на етническите малцинства в процеса на формулиране и изпълнение на тези политики. В този контекст през 1997 година бе създаден Национален съвет по етнически и демографски въпроси към Министерски съвет, който по-късно бе преименуван на Национален съвет за сътрудничество по етнически и демографски въпроси. Основните му функции бяха да консултира различните институции на изпълнителната власт в усилията им за интеграция на етническите малцинства. Бяха създадени 27 областни съвети по етнически и демографски въпроси, които бяха връзка с етническите малцинства и техните организации. Националният съвет по етнически и демографски въпроси подкрепяше финансово с малки суми културни и образователни инициативи на етническите малцинства, което допринесе малко или повече за популяризиране на тяхната култура. Благодарение на този съвет присъствието на етническите малцинства в България стана малко по-видимо. За съжаление, ролята на Националния съвет за сътрудничество по етнически и демографски въпроси през последната една година се формализира и на практика не функционира според замисъла на създаването му. Днес се усеща силна липса на национална институция, която да координира, консултира и подпомага етническите малцинства, пряко или в лицето на техните граждански сдружения. Затова е необходимо това, като край искам да кажа. Това смятам, че е необходимо създаването на един такъв център от името Агенция за етническа толерантност или Център за етнически малцинства, което се надяваме да се случи в близко бъдеще, тъй като ние виждаме, че нашите граждански сдружения имат потенциал да работят за развитието на етническите общности.
Оставам сега да видим от страна на държавата. Благодаря за вниманието.